Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Радостин Георгиев пита дали в настоящата ситуация, когато домакини на състезанието от Формула 1 ще бъдат писти като Имола, Моджело, Алгарва и така нататък, можем да очакваме, че в близко бъдеще те ще бъдат постоянни домакини, ще станат отново постоянни домакини във Формула 1 или в крайна сметка формата ще се върне отново към това, което познахме от последните години, предвид предписаните договори и всичко, което спорта има като организация от последните години. Много трудно е да се прогнозира, че която идея от тези писти, за които сега очакваме една добра подготовка и хубави състезания през следващите месеци и в Имола, и Нюрбургринг, и Алгарве, и евентуално Истанбул, ще бъде отново домакин на Формула 1 в класическия вид на провеждането на състезанията, най-вече поради финансовата структура на спорта и огромните разходи, които трябва да бъдат покрити от една страна от организатора по самото провеждане на състезанието и второ домакинските такси, които пък формират огромна част от приходите във Формула 1. Няма възможност голяма част от някогашните домакини в Формула 1 да се върнат в спорта, именно поради причина, че не са в състояние да покриват модерните изисквания за това да си платиш една много, много висока такса за домакинство, да приеме спорта, да хвърлиш още доста пари за самата организация, защото ти и трябва да платиш за пожарната, за полицията, за организация, маршали и така нататък. И в крайна сметка сметката не излиза. Докато сега, тази година, в тази странна наистина ситуация, в която се намираме, реално Liberty, FOM плащат една най-малка част от разходите на пистите, на които ще стъпи Формула 1. И естествено, тук в случая сметката излиза, но излиза за самата писта, за собствениците на самата писта и то само за тези няколко дни. Или не говорим за това, че има някакъв бизнес около състезанията или нещо подобно. Напротив, примерно в Австрия Матешиц пое абсолютно всички разходи и по хотели, и по настаняване на хората, които бяха извън формулата. Пилотите си спяха. Те или иначе в моторхомите на самата писта. Така че няма как да видим, да, може би ще си спомним за някои от тези прекрасни писти, може да тръгне някакъв разговор евентуално за същинско домакинство, но условията за домакинство в момента и условията за домакинство по принцип са коренно различни. И затова виждаме един формат на Формула 1, какъвто вероятно няма да видим скоро и може би никога, защото три състезания в Италия историята на Формула 1 не познава и вероятно няма да има подобно нещо, но тази година пък ще станем свидетели на нещо уникално, защото Монца, Моджело, Имола, писти, които са и в сравнително близко разстояние една от друга, ще приемат кръгове от шампионата. Не съм оптимист обаче, че примерно една Турция, която за толкова хора в България е свързана и с невероятни спомени и е толкова близко като разстояние да се стигне до там, би могла да се върне, ако, разбира се, нещо генерално не се промени в политиката на спорта и примерно не се върне целият спорт към начин на организация на тенис турнирите. Нали? Организаторът плаща на всички участници, пък взима всички приходи от телевизионните права, нещо, което няма как да стане в модерния свят. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.